Аз съм Лео, тук до мен е Вили Клапете, същото зад мен, кое е много опасно. Ето го, Лексус, кой е играта, разбира се, Лексус. Това вече е химе вече, братче. Искам да я питам, Били, как върви лято? Лято върви добре, Лео. А морето има ли? Морето има. На морето има всичко. При теб как върви лятото? Много добре. На морето. Има много айде на морето. Между друго, не знам ако знаете, обаче Лекс много добре говори на български. Как си? Здрасти. Здрасти. Аз съм Лексус, Майкъл Флеминг. Hi. Yeah, Box TV, baby, we're here. We're doing it live. Addy, get that money, baby. You know what I'm saying? That's what we're doing. Това е. Това е. Слушаше ми друго. Тук сме в една голяма причина. Искаме да казваме какво е точно. Ами тук сме за да направим един благотворителен концерт. Всички ние, Лео, играта и много други изпълнители, които са дошли да помогнат за една кауза, да спасиме Ади. Хора, изпращайте SMS и подкрепяйте кампанията. Ние го правиме с всички възможни средства. Номера беше 177 1777. 1777. DMS Ади, пращайте SMS-и. Ако съм объркал нещо, влизайте в интернета, проверете дали е така. И нека спасим един човешки живот. Аз ви казвам пак отново, номер е 17777. Аз знам, ще намеря сила в мен, колко мога да постигна. Няма да пречупя всичко в мен, няма да ме видя пак с мен, няма как да стигна там до мен. Бяхте ли на концерта тази вечер и слушате ли българска музика? Разбира се, бях на концерта и се радвам, че имаше толкова много хора на този концерт. Какво може да кажете на всички зрители на Box TV? Ами бих искал да кажа да подкрепят колкото се може повече такива мероприятия, които са много важни за бъдещето на България. Здравейте, аз съм Кристо. Искам да кажа, че в моменти като този се чувствам горд, че оставам тук и че съм в България, защото разбираме, че българите могат да сме добри хора. На края на света, на края на нещата, нищо няма значение, освен това да бъдем по-добри. Затова всеки ден се събуждате с тази мисъл. По-добри ли сте или не? Тая вече показахме, че можем да сме добри хора. Пристигам междувременно, за да ви кажа, че преброихме сумата и тя е 333 лева, което на нас ни говори много, за да събереме такава сума. Това означава някакъв знак, надяваме се хубав. Късмет, това е късмет и успех и здраве. Благодарим ви, българско здравеопазване. Много са добри. Ние тази вечер подкрепихме Ади в нейната борба с много тежка болест. Да. Това, че подкрепяме Ади, значи много за нас, значи много за всички и това значи, че ще продължаваме да подкрепяме такива каузи, особено когато касаят човешки живот. На 30 със сигурност, на 30 има юли концерт в Бургас. В Бургас. На 30 юли ще има концерти както във Варна.
Така че следете по морето за афиши, за да видите къде точно ще имате възможност да Защото ще присъствате присъствате на едни уникални концерти, които ще продължат да подкрепят каузата на Ади. Включете се и вие в концертите, дарете нещичко за Ади, за да можем да й помогнем да се справи и да продължи напред да се бори в живота и с живота. Хубавото е, че сме обединени и че сме единни. Да. Това, че се събрахме за около 4 дена, значи много за всички нас. И толкова много изпълнители като AV, като Йоана Драгнева, като Весела Поли Бонева, Генова, като Кристо, като Лора Караджова, като Играта, като Лео, като Ангел и Моисей, като... ще изпусна някой, но със сигурност са много тези, които подкрепиха днешната кауза и благодарим много на всички, че присъстваха на този уникален концерт, който направихме. Ади, с теб сме, да знаеш! Това беше от нас. Очаквайте ни септември месец, защото ние също излизаме лятна ваканция и на нас ни липсва морето, но можете да гледате пък повторенията на Starbox целият този месец, докато ни няма. До тогава очакваме ви септември. Чао!